са леки пари. Ама само на мачови. Голяма работа съм бил сега, петия през Колемич и оттатък. А на машинките денонощно се играе, денонощно. Това е гума. Мезет на шак. Те имат 300 минути, да. Абе, викат дел Англия няма хубави работи, има. Кушев какъв, аз съм нетко да ясно, па пак му съм били чуз бруталния, бе. Той ми казва, приятелю. Я са абонира, бе. Кушев. Митко. Абонира съм за моя нов YouTube канал. Били чуз бруталния. Оле, канал е излагалните, не е бруталните, излагалните. Казвам на моят приятел Тошко, дет на арбата, да прегавам за оня мухлю, мъжката. Ще си плати. С них види. Не, става си каже, да се прави на играч. Канала било негов, той било негов, ще ми дава на мене трохици три за букомалната. Видя ли моята сила сега? Видяйте само. Та с ръка, ако ударя с тъс ръка, направо тоша. Тоша без да тръгнам. Тоша. Само ако ударя, един път, само ако ударя. Просто някакво се слуши. Този гад някакво се слуши, освен да го обърна надолу с глата. Този неща сте гад. Аз у Мадрид ги направи гуди, тук няма ги направи. 8 милиона Мадрид. Оле, шопа се оплаши, вика, какво става тук е, бахма. Да става, да съм някой шматка, ей. 11 вечерта, Мадрид се връщам 6-7 часа сутринта. Пие ям с испанците, по нема на работа.